Се нема, нека бъде живи и здрав. Продължаваме със следващите даряващи гости. Айде музика за даряващите гости. Наско и Юлия подарят 100 лева, нека бъде живи и здрави. Специално от телата съпруга за абитуриентката, за чорбаджиите, за виновниците, за всички гости. За четиримата братя на Донка. Най-вече за Атом Джамбаза, за шефа. Дайте един кючек, хубав, за даряващите гости.
за следващите даряващи гости. Айде музика за даряващите гости. Благодарим на оркестър. От Фая и Гени за Бидюнетката, за всички гости, за Филип много специално. Не съм подаряващи и селева.
Румяна ПНС.
Jegina baba je baša lava, je baša lava. A si sve penese, ja ga daro najčo, a ga daro. Ако може оркестъра малко по-тихо.
специално за чорбаджиите, за всички гости, за компанията. От Райчо за Васко специално 10 точки с оркестъра. Колега, колега. Флора специално за чорбаджиите. До мажор. Че Флора благодариха 150 лева, нека бъдат живи и здрави. Нека бъдат живи и здрав. Кирчо благодари 50 лева, нека бъдат живи и здрав. Продължаваме с следващите гости. Але хубав кючек от оркестъра от Кирекмета, специално за най-красивата абитуриентка. Смог.
Радо и Симона, за най-красивата абонентка, за чорбачите, за всички гости. Старо Владо, предоесно Конге. За вече става за Владо. И за Сашо Шампиона, за Пурко Машината.
легни и стани, легни и стани, легни и стани, легни и стани, thank you.
Кири, негото са много големи, но столема, нека бъдат живи и здрави. И неговото семейство подариха 500 лева на абитуриентката. Нека бъдат живи и здрави. Продължаваме с следващите даряващи гости. Гуди Петрич Държава подарява 50 евро. Златка и Николай подарява 50 лева. Нека бъдат живи и здрави. Продължаваме. За сестра си Златка, за майка си Даниела и за двамата си братя от Зуката, за Росен и Васко специално. За цялата фамилия Иванови, нека бъдат живи и здрави, 20 точки за оркестъра. Бързо.
Pozdravica za Bidjunetka da Duja Mala i Gili. On baš ne da izleža specijalno. Стендил поздравя абитуриентката, чорбаджиите, всички гости. Най-много за сина си Шаламан. И за снаха си Живка. За Танас и Нетка специално. Сол диез мажор. Pena, pena, veno manja gitar. Vesi omanje baro igrači. Mi godišine na sam prastači. Vazi nema nema dušman gitar. Pena, pena, veno manja gitar. Vanja Stoneva. Me pare skinava, dinava, rešinava. Благодарим на оркестъра. За най-красивата абитуриентка, за чорбаджиите, за всички гости, един хубав кючек от оркестъра. Лева, нека бъдат живи и здрави. Продължаваме с следващите даряващи. За чорбаджиите, за най-красивата абитуриентка, за всички гости. Хубав кюче.
Бойната. Камен 50. Васко 70. Благодарим на оркестъра. Оруф Теабел. Дирентката за всички гости. Нека бъдат живи и здрави. Ромарио, благодарям 50. Ме печелин гьоман ге ме паре. Ама първо лежащо с мане, после. От нас кот за чорбоджията. Цялата фамилия, следващия музикален поздрав.
От Асен 100 лева за абитуриентката са живи и здрави. Доминор.
ви подарим 50 лева, нека бъде живи и здрава. Саши Мамана Сколева. Пацей Дана Сколева. Семейство подариха 150 лева. Леки искра англичаните 100 лева. Нека бъдат живи и здрави. Продължаваме с следващите даряващи гости. We'll be right back.
Благодарим на оркестъра. Иво и Наташа, 200 лева, нека бъдат живи и здрави. Продължаваме с следващите гости. За чорбачите, за обединенката, за всички гости. За най-бързите на Сказолен, специално за колегите. И за Носен да не се сърди. Си подари 50 евро. Мартин 50. Let's go.
Благодаря, 200 лева. Мартина, благодаря, 120 лева. Гъската специално за най-красивата видеоненка, за чорбаджиите, за цялата фамилия, за всички гости и за новото такси за 8 човека от гъската специално. Ехлачок Юченкос, Васко и Симона, 100 лева, нека бъдат живи и здрави. Гергана подариха 120 лева, нека бъда живи и здрави. Серго подари 50 лева, нека бъда живи и здрав. Продължаваме с следващите даряващи гости. Айде музика, оркестър. Стонева.
Иван, за най-красивата обединенка, като ви пожелава да даде Бог да си вземе депутат като нея. За най-красивата обединенка, за нейни родители, за всички гости, за цялата компания. Като благодариме на Бог за нейното прекрасно семейство, нека бъдат живи и здрави. И от Бати Иво много специално за най-красивата обединенка. Бати Иво подаря 150 лева. За всички машини на алкохол, груп специално. Бибимо. 50 точки за оркестъра. Този Иван генерала, специално за чурбаджиите и за всички гости, 50 точки за оркестъра. Бати Иван, 300 лева. За създателя на алкохол груп за Иван специално. И от Сашо за Иван Обшкака. Точки от братята шампиони от Иво. Като казва още 50 200 точки за оркестъра. Вместни 50 точки от братята шампиони от Иво и от Иван. Като Иво казва, че такъв оркестър няма да има. Живи и здрави! За Росен неща сега специално. За началника! О, как е на мама на ноу! Лага ли про нега! Лага ли богу нега! Лага да роди бо найде! Лага да рой ваки! Не познавам, как ми казват, така казвам. Благодарим на оркестър. От Тони за Венци шефа. Шефа на имотите за Венци от Тони специално. Нека бъде жив и здрав неговото братче от Тони за Венци, шефа на имотите. 20 точки за оркестъра.
Сунул 100 лева. Тони, неговото съпруга подаря 100 лева на абитуриентката и 20 точки за оркестъра. Нека бъдат живи и здрави. Продължаваме за шефа на имотите, за Венци Патрона. И пристигат още 10 точки за Венци, шефа на имотите. За най-голямия за Венци шампиона. Сашка и нейния съпруг подаря 127, ма нека бъдат живи и здрави. Даряването с приятелите на абитуриентката. От Мишо и Криси за най-красивата абитуриентка, за нейните родители, за всички приятели, за всички гости, една яката лава.
gena Lele de venena Lege sogi lava Baro ge viso gena Мишо и Криси благодариха 100 лева. Тони благодаря 50 лева за най-якото БМВ. Нора 50 лева. Славина също 50. Литка 50. Давид 50. Гергана 50. Нека бъдат живи и здрави. Рени подаря 50 лева. Любо 60. Продължаваме от Саша Елисе за абитуриентката специално. Thank you.
Сашо и Лисе подариха 120 лева, нека бъдат живи и здрави. Продължаваме с следващите даряващи гости. Алекс 50. Живко и Олимпия подаряват 100 лева. Симона 50 лева, нека бъдат живи и здрава. От Атом за баджаната специално за най-красивата вечеринка, за чорбаджиите, за всички гости, за цялата фамилия. Нека бъдат живи и здрави. И за всички присъстващи гости.
Marko Championa Peștare Palenghe Spițiano. Чавенге спеціально, та то що жеромняке спеціально. От Владо і Сімьона спеціально за Атом Шампіона і за цялата фамілія, за всички патрони спеціально і за всички гости. Єша! Томиасия подариха 600 лева и 200 лева за оркестъра. Нека бъдат живи и здрави. Лора подари 50 лева, нека бъдат живи и здрава. Майя също 50 лева, нека бъдат живи и здрава. За Дашката 20 точки за оркестъра. За Гринго специално.
на 500 лева и 20 лева за оркестъра. Нека бъдат живи и здрави! За цялата фамилия специално за чорбачите. Това чорбачия само бе пралески, росески и шампионески специално. Ембе бойраке и саке. Thank you.
Росин и Лиза подариха 500 лева и 100 лева за оркестъра. Нека бъдат живи и здрави! Бароянко Старидина и Абрасеско Пиаманески. Кайзу Чиндаска Чея, специално и оригинално. Защото нема много изучени деца. Специално за чурбачите. Yes, sir.
Сай гостен. Дешайте Керал Егили, Тарахмет Расимович. Буче не пуче на Каймо Барвалипе. Буче не пуче на Каймо Барвалипе. Мена джанава сутева кера. О дела джанен, дела мерибе самсите. О дела дела мерибе мсасипе. Si pe i sili poșucar barba lovire na balali te ove ona soli pe la stima dar te sta schio o de bel so bicelia o do baca ove te cava dușă tu. Ona salim.